Забрави за филарите и скъпите процедури в клиниките. Време е за истински лифтинг, който скулптурира лицето ти от мускула нагоре. Това е най-мощното 5 в 1 устройство на Яман, създадено да трансформира кожата ти. Професионалната грижа започва с подготовка. Използваме ионната мощ на Престиж и микрофибърните тампони, за да пречистим порите в дълбочина. Сега кожата ти е готова да поеме активните съставки. С патентованата технология на Яман те проникват с 32% по-дълбоко. За да активираме мускулите обаче ни трябва EMS гелът на Яман. Той е твоят електролитен проводник за максимални резултати. Тук се случва магията. Професионалният 3 МГц радиочестотен лифтинг затопля тъканта в дълбочина, за да стимулира колагена и да стегне контура ти веднага. От деликатната зона около очите до мощното тонизиране на мускулатурата, това е интелигентна грижа без аналог. Избери японското инженерство с 45 години опит. Резултати на професионално ниво, а не поредното копие. Инвестирай в кожата си и виж разликата. Вземи своя Яман Фото плюс Престиж от aurabody.bg.